Здравейте! В това видео ще се опитам накратко да ви покажа колко лесен и безпроблемен е процеса на апгрейд на вашия root на HTC Desire с новата версия на Android операционната система, версия 2.3 Gingerbread. Съответно за целта влизаме, между другото телефона в момента е с тази операционна система. Може да го видите сами. Общо взето абсолютно всичко работи перфектно. Android версията е 2.3.1. Oxygen операционната система Custom ROM на ADAMG от XDA Developers. Съответно абсолютно всичко работи перфектно, просто перфектно. Между другото wireless, 3G, камерата, може сами да се убедите. Така. Ето тук е камерата ми. Да, камерата работи. Така. Wireless също работи също така безпроблемно и 3G мрежата. Да. Успешна SIP регистрация на SIP телефона ми през 3G. Така, за да инсталирам, за тази демонстрация съм свалил предварително с браузъра на телефона версията на операционната система Oxygen на ADAMG, която пристига с 2.3 версията на Android Gingerbread. Така, тя се намира на SD картата ми. Ето това е файла, който ще инсталираме след малко. За да може да го инсталираме, влизаме в Recovery режим. За целта вариантите са няколко. Избираме менюто Reboot и влизаме в Recovery. Другия вариант, ако нямате такова меню, просто изключвате телефона. Така. Така, влизането в Recovery режим става много лесно. Натискаме бутона за намаляване и за няколко секунди задържаме отгоре бутона за включване и изключване. Съответно сега сме в Boot менюто. За момента все още бутоните за навигация са неактивни. Ето от този момент, когато видяхте тук, че мина проверката за автоматично апдейтване на телефона, от този момент вече може да се навигира в менюто. От тук с бутона за намаляване избираме Recovery и съответно потвърждаваме избора ни с натискане на бутона за включване. Влизаме в Recovery режим на телефона. Това ще отнеме няколко секунди. Така, в момента се намираме в менюто за инсталация и Recovery на телефона. Съответно, хубаво е, ако не сте направили до момента си пълен бекъп на предишната версия на операционната ви система, може да го направите от тук през менюто Backup. Съответно, имайте в предвид, че с този бекъп вие правите пълен бекъп на операционната система, но когато решите да върнете инсталацията, ще имате старата си операционна система, не новата, която използвате в момента, за да може да имате пълен бекъп на всички приложения, които имате в момента инсталиране на телефона си. Най-добре е да използвате преди да рестартирате в този Recovery режим, да използвате програмката Titanium Backup, може да свалите много лесно от маркета. Съответно там в нея автоматично си правите бекъп на абсолютно всички приложения и съответно след като апгрейднете до новия Gingerbread, сваляте си отново програмката Titanium Backup от маркета и съответно връщате всички приложения, които са се запазили на SD картата ви от предишния път. Така, значи сега започваме с инсталацията. Първо изчистваме Factory Reset на телефона. Избираме от тук, потвърждаваме. Така. В момента телефона се ресетва. Изчистват се всички параметри, които са записани на системните му партишени, системните дялове. Съответно в телефона, в паметта на телефона
в рома на телефона и така нататък. Готово. За всеки случай използваме и изчистване на кеш партишена, макар че това се прави. Сме го направихме преди малко. Избираме изчистване на кеша. Готово. След това влизаме в меню Advanced. Така, и избираме изчисти Dalvik кеш. Избираме. И потвърждаваме. Така. Готово, телефонът е абсолютно изчистен от старите ни настройки. Сега влизаме в менюто, т.е. връщаме едно меню назад. Навигацията става с бутона Back. Така. И вече от основното ни меню избираме Install Zip from SD card. Така, влизаме Choose Zip, избираме кой файл, ето тук, така. И съответно влизаме в директория Download, където предварително записахме файла, ето го, Update Oxygen 2.0. Съответно, инсталираме операционната система, избираме, потвърждаваме отново и готово. Започва инсталацията на Oxygen 2.0, Release Candidate 1. Съответно, с тази версия, с този Custom ROM, вие получавате апдейт преди официално от HTC да се го обявили и се получавате Custom апдейт до най-новата версия на Android 2.3 Gingerbread. Така. Процесът на инсталация на тази къстъм версия на ROM Oxygen 2.0 е доста бърз. Имайте в предвид, че ето, готови сме. Имайте предвид, че това е така, защото общо взето Adam G от създателя на тази версия на операционната система, тази къстъм версия, е изчистил до крайност, оптимизирал е съдържанието на програми в операционната система. Съответно, тя е само 50 мегабайта. Много малка. Съответно, връщаме с бутона Back, се връщаме до основното меню, избираме Reboot. Съответно, телефонът се рестартира. За първи път зареждаме, при първото зареждане на апгрейдната ни, на апгрейда на Android 2.3 на новата операционна система е нормално да отнеме малко повече време самия процес на зареждане. Така че не се притеснявайте. Ако обаче зацикли нещо се случи, много странно какво, на мен не ми се случва общо взето до сега, с някакви малки изключения, но ако нещо зацикли и повече от 15 на 20 минути седите на този режим или на следващия, в който се появява анимиран ето този надпис Oxygen или пък Android при други ромове. Ако в това състояние телефон остане повече от 15 на 20 минути, може да го рестартирате. Това става лесно, че като извадите батерията. Другия вариант за рестартиране на телефона, между другото, е с използване на оптичния джойстик. Натискате оптичния джойстик и го задържате. Натискате и задържате бутона за намаляване. Натискате и задържате бутона за включване и изключване. Това нещо, тези три бутона ги задържат. Натискате и задържате. Може да го опитате един-два пъти и със сигурност телефонът ще се рестартира след това. Ако не е забил странно по някакъв начин, който няма да отрази. Така, готово. Вече е зареден новата версия на операционната ни система. Съответно, Begin, Next. За момента ще пропуснем настройките на Google акаунта ни. За момента няма да ни е нужно. Така, Skip, може винаги после да го направим. Тук ще позволим на Google да ни следи много активно. Така, добре е да си настроите таймзоната.
Така, 24-часов формат. Избираме формат на данни. Включваме автоматично. Настроих тези параметри, защото по някой път, ако само се избере автоматик, оставаме на подразбиране зоната, която е. И телефона не се превключва, не знаем защо. Готово. Вече е заредил вашият Gingerbread телефон. Както виждате, отгоре сме се логнали в 3G мрежата. Wireless също работи перфектно. Така, сега ще го видите и вие. От бутона меню влизаме в Settings, About и готово. Вашия Android 2.3.1 е факт. Така, Wireless, нека да видим и настройките на Wireless. Така, избираме Wireless да е включен. В Wireless Settings е хубаво да влезнете и тук с натискане на бутона меню да влезнете в Advanced менюто. Значи от тук може да изберете колко канала в какъв диапазон на Wireless ползваме. Тук може да изберете статично IP и Wi-Fi политика за Sleep политика. Аз избирам Never. По този начин, когато дисплея ми е изключен, аз все пак имам wireless достъп. Това е много необходимо, за да може, когато ползвам интернет телефония, съответно телефона ми да бъде нон-стоп регистриран и когато е с изключен дисплей, съответно wireless работи. Ето тук се включваме към нашата мрежа, трябва да введем парола, за момента това не ни е нужно. Набързо само искам да се спра върху лънчера, с който идва с Oxygen. Това е версията на лънчера е само секунда, Application, Manage Application. Просто пропуснах, забравих името на лънчера, който е общо взето толкова използван и го използвам във всяка една от версиите на операционна на телефона ми. Да, Zim, както там се чете. Този лънчер е адски бърз, с много икономичен относно батерия. В смисъл, че използва много малко системен ресурс и съответно ви харчи малко батерията. Съответно инсталацията, конфигурацията е много лесна. Местенето на икони, изтриване на иконки става много бързо. Добавяне на нови също става много бързо. Ето тук прибавяме тази. Параметрите му, като натиснете бутона меню и Preference, може да разцъкате. Има адски много възможности за настройка. Просто прекрасен лънчер. Общо взето с това, както ви казах, версията на операционната система на AdamG е много оптимизирана. Изчистени са всякакви глупости и досадни дреболи, които се инсталират. Съответно може да си ги инсталирате всякакви програмки, може да си ги инсталирате през маркета. Програмката, за която ви казах, тук се изисква Google акаунт да имате, за да може да влезете в маркета. Titanium Backup, инсталирате Titanium Backup и съответно си връщате всички апликейшени, които сте имали преди апгрейда на операционната система на телефона ви. Общо взето това е всичко. Благодаря ви, че гледахте това видео и бяхте с нас и с екипа на Planet Phone. Успех!